пашата. Тя скатала мрежата от дончетата. И накрая излезе две котета. Просто ръчене. За яйцата и за краставиците и пусти. Един шах ми хралял ходи. Тя ме гледа, че носа още. И тя като колко хвърля ми се вижда. Сама не викам ти на холандците, като го покажеш, че еде краставица и ще получат удар всички тук. Казват ти в България нямат пари за хляб и гладни, дават на кучета краставици. България кучета се радват с краставици. Ма тя има холестерол за това. Ти сваляш си холестерол. Ама пене и зеленбо. И какво беше и трици? Трици и зеленбо. Добре. Сега ще работа. Кога да бе? Ти колкото краставици му дали, да има и за друг път, че ги размая, другите ще го отнесат кокошката. Да не вземе кокошката да изяде. Сега като сме тук няма. Я вече и няма вяра за нищо. Иначе си отделя твърдост. Не. Тя като има повече, ще почне да го апосфери с крак. Тя седя на задницата и с двата крака се фане. Тая е дека. Чакай, вземеш тя да. Нема. Да не вземеш и малко за мезе мръкчица. Краставичка, ма може и малко пиленце. Не, той явно не сме и пиленце. Наградил е котенца, казва. Котенцата, те са му врагове. Той котките уж ги познава, уж не знам си какво. Това си е вълк, явно не мога има знаят. Ама краставицата си я ръпа. За градените на към тях какво му е отношението? Не сте го пускали вътре да вилнее. Нямам можара. Няма възможност да влезе, иначе не че няма мерак. Сигурно ще има мерак. Те вярваш какви са симпатични. Едното малкото, те са майка и дете. Ма детето какво не се знае дали е момче или момиче. Малкото, като беше малко, те го когато си ходиш. И сега ако отидеш да го вземеш това малкото зайче, се взима като котка през корен. Няма да те отраска, няма нищо. Не са ушите или там като заек. Да. Опитомено е и тук го пускахме и тук обаче почна да ми нападат цекята и викам никога по-скане вече. Тук и си играят с котарак. Тата като го пусна, ама то голямо колко. Кажи, мамо. Георги вика. Георги го страши, че котарака ще изяде заека. Викам бе, не бой се бе човек. И после да